Добар ден, се наоѓаме во село Поленица, Република Бугарија и до мене имаме двајца борци за човековите права на македонците во Бугарија. Двајца прави вистински борци. Еден е основач на ОМО Илинден Пирин, господинот Стојан Георгиев. Другиот исто соборец, Стојан Герасимов. Добар ден. Дал ви Бог добро. Господин Георгиев, прво со вас. Кажете ми вашата приказна. Вие сте основач и прв председател на ОМО Илинден и почесен председател сега. Кажете кога почнавте кога ја основавте организацијата и кога почнавте со вашата дејност за заштита на македонските права во Бугарија? Пред да почнем да работиме за организација да правиме, аз още ученик в гимназија Петрич. По бугарски език имахме учителка од Дупница, не македонка, и в час понеже аз говоря на македонски, тя вика, говори литературно бугарски. И аз викам, аз си говоря македонски, нема македонски. Как да немам? Аз викам, ја кажи какво Максус Капах, муцката на Валак, што значи тоа? Идиот, идиот! За таа приказка остави ме да повтарам цела година одих болен, а бех при петобална, при отличен пет немаше шест тогава. Имах 3 тројки, 3 петици, 7 четворки. Успех 4,5 и аз повтарях цела година. От тогава душата ми накърнена като македонец. След това в 11 клас, вече последна година на гимназия, доведово от Велико Търново. Ученици долу, а аз вече дойде на Никола Вапцаров, брат Борис Вапцаров, в нашето читалище, Петричкото, да чете доклад Македония географски поем. И аз два въпроса зададох. Единия, какви са били Филип II, Александър Велики, македонци или гърци? Второто прашане, какви са били Гоце Делчев, Даме Груев, Пере Тоши и така, бугари или македонци? За първите вика Александър Велики били гърци, второто Гоце Делчев били бугари. И аз се много възнемерих, напуснах събрани и за 2 вечери наприх на една дъсчица малка такава, написах Македония и печат направих. И летоци. Фърлях из града цели 3 месеца, не може да фанат кой е това. И време направих организация от 5 ученици, да работим вече младежка македонска организация. Но, как да ви кажа, много трудно. Целият живот аз съм преследван, гонен, 2 пъти по затвори, по 4 години. Първи път бех ергенен и много по-леко кара, а втория път имах 2 дечица, 2 момичета, едното на 3, другото на 7 години. И като идваха на свиждане, чак на Стара Загора, Петричката е Стара Загора, около 500 км, идваха ми и на мен душата ми плачеше. Те деца какво са виновни, че баща им е македонец по затвора държи, защо? Да не съм убил некой. И така. Кога бевте затваран? Първият път лежах само 18 дена, кога открия печат за летоците в Благоевград. Не ме судиха тогава, но 18 дена бех в килиите на Държавна безбедност Благоевград. Втори път вече като излезнах, завърших гимназия и един приятел имаше бивш партизанин, вика Стояне, щом аз те знам, вика, че за Македония си лежал, наказан си бил. Викам, за Македония съм готов на всичко. И направих една организация около 67 души македонска. Но бугарите имаха силно разузнаване.
на трима души, един или двама са техни доносчици. И така ни откриха 114 дена в Благоевград. Бехме задържани 5 човека и ни осудя. Той инициатор му даде от 10 години, на мен 4 години, на един, две, на дваица по година и половина. Која година беше Това беше от 57 до 61 лежах. Втори път исках да следвам след това. Отих в затвора френски, четех много. Говорих с един бивш човек, швейгър във Франция, по карето там, нали, дава по 1 час да се движим. Говорихме на френски език. И втори път вече не можех да запиша отис. За да запише висше образование, трябваше Младежки комунистически съюз на България трябва препоръка да дадат да следваш. Аз бех без такъв набеден, че съм антибългарски настроен и така, и не ми дадо. И завърших строителен техникум сам, градишен техняк и работех. Обаче при Кога завършите и кога почнахте да работите? И за 65-та година почнах, 66-7 вече почнах да работя. Правих корекция на една река, този път от Кулата до Сандански. Аз съм без инженер, бях много добър да работя с теодолити, нивелири. Значи 2 пъти в затвор имате игра? 2 пъти по 4 години. По 4 години. Лежах. Вторият път кога? От 73-та влезнах, 76-та излезох. А кога я основивахте организацията ОМО и Линден? ОМО и Линден, в затвора се запознах с Йордан Костадинов Иванов, който беше на мен заместник председател. И после вече тук, като си дойдохме след затвора, на 14 април 90-та година в дома на Вихрин Забрев в град Сандански се направихме 36 души от няколко организации македонски се събрахме и там да изберем устав на организацията и ръководство. И дневният ден го направихме много хубаво. Накрая избраха, нали, членовете на устава, направихме всичко и трябваше да изберем ръководство. 2 предлога имаше за председател за Стоян Георгиев и Йордан Костадинов. От 36 души за мен 30 гласа, за Йордан 4-6 човека. И така, първият председател аз бех, но като бех на Копенхаген 90-та година, с Христос Сидоропулос от Гърция бехме заедно и аз сборих за правата на македонците и един професор от българска делегация праша така: господин Георгиев, защо не дойдохте в София да кажете, що мака имате, да идвате тук да излагате България? И аз му гледам вака: вие, господин, сега от Марс ли падинате? Знаете ли колко луги в България лежава по затвора за това, дека се чувстват македонци, не за друго, няма никаква вина. А един от овие съм аз. 2 пъти по 4 години затвор лежа за идеите. За македонска страна. Да, и той дума не може да каже. И така, като си дойдох, тогава МАК в Гане Доровски, антипоповски правиха и бехме поканете и ние ходихме там в Скопие на Основачкото събрание. И аз мой говор имах там, нали, нас некъде, всекъде не баряха тогава. Со Киро Глигоров и две среди в събранието на Македония много се интересираше за нас, за македонците. Отлично. Обаче вече нашата организация Йордан Костадинов и Дончо знае, Дончо. Так. Домакино тук знае как Йордан Ясно, винаги, понеже моя пасош беше отзелен за 15 месеци да не излиза от България, а аз пък кренех това от село на село, от град на град, от кука на кука да правя организации.
и с мой подпис 36 организации в различни селища. Имам и 3 обиколки на Бугария. В Шумен, в Плевен, в Бургас, в Пловдив, в Асеновград, Пещера, всекъде македонска организация съм направил. Браво. Това е. Браво. Каков е вашиот став во однос на добрососедството, договорот за добрососедство подпишан меѓу Македонија и Бугарија? Това е неправилен дискриминаторски договор. България не зачита правата на нас, на македонците и на Македония. Отрича да има македонски език, македонска писменост. Това е никоя друга държава по-националистичка от България няма сега в Европа. Това не може да бъде. Ние македонци сме живи. Сега гледах по българска телевизия 5 души българи от Северна Македония, дето е нашата република Македония, при Радев, председател на България, жалват се дека нямат права. Какви нямат права? А ние за нас никой збор не збори, дека с толкова години по затвора. Аз колко други знам по затвора, млади момчета како мене лежаха свободени, а сега нема тук, македонци няма нищо. Това не може да бъде, това е дискриминаторски договор. Дефинитивно. Да, няма Дефинитивно, да. Благодарам за вашето интервю. Имам уште еден Стојан Герасимов. Добар ден. Да, благодаря. Стојан, што сторивте вие за да завршите во затвор во Бугарија? Сега јас от маличук съм израснал в такво семейство. В нашата куќа се се говореше за Македонија. Се пееше македонски песни. И през 65-та година, кога вече почна АЧИК да менат пасошите на македонците. От македонци ги пишеха българи. Не те прашат дали сакаш, дали не сакаш. Имаше и такви, кои не сакаха да се пишат българи. И на таквите ги загрозуваше тежко живота им. И такъв случай на границата на Беласица, аз съм от Ключи. Да, на самата граница. На самата граница. Всяка година младежите одиха при войниците на границата да им пеят песни, да ги забавляват. И на една таква среща отипаха дваица мои приятели на границата. Защо единият беше степал с офицера на заставата в кръчмата, защо офицерът беше му кажал да не пее македонски песни, а он му вика, ти няма да ми кажеш що да пеям, и се степали. И офицерът му се заканал да го отепа, да го ликвидира. И го направи това, заедно с него и друго момче. 20 са били там на границата. Имало и много дори, а други са били на друго место. И така, когато ги оттепаха, на третия ден ги открихме на границата. Не ни даваха да одим да ги бараме там, деха се. Открихме ги и аз тогаш ми беше много жал. Тежко ми беше, защо оттепаха 2 момчета, само за това ще пееха песни македонски. 1965 Да. година. И тогаш и аз и моя братовчет напишахме позиви. Летовци. Смърт на убийците, свобода на македонците. Такви позиви някакви. И по този повод почна да ме барат. Кои сме, що сме. И някой беше ме наклеветил. И аз не беше рекал дека съм аз, но аз им рекал дека кой бар на македонец, аро няма да му се пише.
Такви думи съм говорил. По тази причина ме задържаха и почнаха да ме питат. Ама не можаха да разберат кой и аз не се издадох. И после този случай ми беше много тежко, защо не ми дава свободно да си пявам песни македонци. Защо не ми дава свободно да се викам македонец. Да. И така отидох в казармата, но понеже съм македонец, нас напращаха в трудови войски. Да. Там дека се копаше там. И там имаше много македонци. Цялата ми рота беше македонска. И ние сите македонци се делихме, от старите войници беха бугари от Северна България, а ние от Пиринската Македония се делиме. Да. И много им беше арно, когато им пеехме песни. Арно им беше тежко и не сме сакали да станем бугари. Да. Но како и да е, там решихме с едно момче от Мусолмище, като се уволниме, да се сберем и да правим нещо като организация. И така, 1971 година, ние сформирахме една група от 10 души и за да можем да работим, решихме да откраднем една пишеща машина. Да. Да пишем от тях. Пишеме на ръка ги нафанат. По почерк. По ръкописът. Да. И така откраднахме една машина от една фирма. Арно беше темно вечерта и я скрихме там на едно место. И викам събарин, кидим, тя вземе. Но и аз бех товарач на кола. Товарих там. Да. И с около, ако минах, гледам на местото, къде беше машината, люги много. Викам, тия са открили машината. И кажу на моя приятел, що бехме взели машината, да не одиш там, викам, може да нафанат. Арно он не сака да останем без машина, отишъл да видя дали е верно. И там вече тия на место машината турили един съндък с някой партал там да звин, бележен с боя. И моят приятел фаща съндъко, гледа, че е празен, Да. бега и тия почват да го гонят по селата, по Беласица, Коларово там. Да. И го фащат некъде по тия села. И понеже той мой приятел беше касиер на групата, организацията, в него имаше списък. Тия от нас, що давахме членски внос. Кой колко дава. И този списък, тия като са го обискерали дома, полицейите го фащат този списък и почна един по един да не викат. Значи групата ни се разкри. Не, че он не е предал, обаче списъко. Да, си кажал своето. И така започна моята борба за Македония и в затвор, поне беме деца на по 18-20 години, 21. И поне нямахме дейност така широка, току-що бяхме почнали, не осъдиха по много. На председател на групата от и беше партиен секретар на едно село Скът. И от он не учише, що да правим, що да не правим. Му дадоха 1 година. 1 година, да. На нас по 8 месеца там. Но мен като му пущиха от затвора, 5-6 месеца не се мина и отма ми интернираха. Да. Не съм се поправил. Значи они сакат да не кажу, че съм македонец. Дали вие направихте някой престъп, за да ве соберат назад или... Не. Значи Нема. чисто от Чисто. чиста мира дойда кај вас? Да, от чиста мира.
одих на школу вечерно, гимназия. Мгм. И ме фаншат там, в Петрич. И одма ме интернираха в една мина. В една стара планина. И вика, тук и работиш докато си жив. Додек няма да кажеш, че си българин. Така ви кажа. Да. Колко време бевте вторият път интерниран, затворен? Интерниран бях в 4 години. 4 години. Но по време на интернирането, аз и мой съпроцесник направихме опит да бегим Мгм. от местото Да. и на фана на границата. Мгм. Тук Брестово, Да. Благоевградско. Фана на границата и не осъдя пак по 2 години. По 2 години. Години и пол, 2 години. И пак не интернират. Пак ви интернира. Ама овој път со закон. Аха. А първи път без закон. Да. Полицията, що каже това е. Мгм. И кога не пуща да се одиме по некој ден, јас уидех, што од сака да учам. Уидех към началникот на полицијата од Благоевград и му викам, до кога ќе има држите там? Да. Докато вика не каже дека си българин. Мгм. Викам, радувај се, никогаш няма да стане. Да. Вика, никогаш няма да видиш Пиринска Македонија. Ќе ја гледаш, вика, през макарон. Мгм. От затворски решетки. Да. Да. И така, Колко време бевте затворен целосно, во затвор? целосно 6 години. 6 години. Исто така, да. Кога бевте последен пат во затвор? Последен път аз не бях в затвор, а бях отлечен Мгм. от дома. Да, отвлечен от дома, Аз бях вече пущен законски от затвора. от затвора и от интернирането. Која година беше ова? 77. 77, да. Ме интересира, ви исто така, значи, исто така кажавте дека вие сте на пописот во Бугарија 50 и која година сте се подпишале како македонец. И тоа беше последен пат кога... И аз како македонец съм се писал 66-та. 6-та. Да. Кога последен пат македонците можеа да се попишат во Бугарија како македонци? Слободно, мислям дека 56-та, јас съм бил дете, не знам, но почна така на сила да пишат македонци наред. Българи да ги пишат. От 65-та година. Да, од 65. От 65-та масово, насекаде. Масовно насекаде бугари почна. Българи, сакаш не сакаш, нема. И от тогаш јас почнах да се възнемерувам. Да. Не саках да ме вика, че ме нема като ме има. Мгм. И не ми беше жал от това дека ме гонеха. Жал ми беше дека сакаха да нема македонци. Да. Значи аз не знам защо моята майка, кога идеше на свиждане в затвор, Да. вика, чедо, не знам защо нас не мразят македонците. Българите защо не Да, мразят. да. Значи има тежка борба на говор, на все. Но по-тежко да те мразят няма по-тежка борба. Дефинитивно. Дали има промена во последно време во однос на тоа дали може да се изразите како македонец или не? Од 65 на овде. От 65-та. Да, дали во последно откако Бугарија влезе во Европската унија? Не, това, Дали има това е някаква промяна? 2005-та. От 90 година не спираха да се викаме македонци. Ама да ни кажуваме дека сме. Аха, значи не ве сопира. Значи не ме сопира, нека си македонец, Ама не се ама кажува. не си кажувај дека си македонец. Зашто? Нема да видиш бел ден. Бел ден, значи нема да се ари никъде. И ова што го кажуват, го правят. Да, Не само го кажуват. да, Те лажат дека ние македонците ги мразиме. Не е верно. да. Они намразат. И всичко ние што го правиме, они го обръщат наопаки.
Значи, ние ги сакаме бугарите. И аз бех интерниран между бугари Да. и пеех песни. И там ми викаха, един бугарин да имаш като той македонец, България няма да беше така. Да. Значи, и аз пея за них, защото ги сакам. Човеци са, не са животни. Да, нормално, сите сме ние. А нас не мразят, защо сме човеци. Да. Защо сме македонци. Да. Защо не сме някои други. Нещо повече. Те не мразят толкова, защо сме македонци, а защо сме над нив. Да. Они сакат да бидат над нас. Да. И они сакат всичко да е българско. Да. Македония не е мало, всичко било от българско започнало. Да. А ovo е обратно. Да. Нема България без Македония. Да. Защо? Ако не е имал Македония, няма да имам и България. Да. И аз не съм много така запознат с историята на България и не ме е интересирало никога. Да. Но знам дека българите са дошли тук от друго место. Да. Не са били местни, дали са били славяни, дали са били гърци, дали са били македонци. Не са били, те са дошли от никъде. И сега тия българи, наречени сами се наричат, Да. Да. дека кажуват дека они са били тук от началото, това е смешно за мен. Да. Хвала много. Стоян исто така кажа дека имаше от 35 различни града, кои ја основиваше организација Омо Илинден. Кажи ми повеќе, има много македонци од дека во много градови. Как да нема го? Всеко от начало, като кренах, не ми верува. А аз имам история, имам присъди. Да. Лежал съм в затвор и в село Мусомище, Мгм. къде е Иван Сингартийски сега, поп Братовчетка, и той беше наш македонец в Омалини. На седмата обиколка, чак тогава се събраха 8 човека, направихме първата организация. Мгм. Хората не знаят, се страхуват. Да. Но в това село, в друго село, много беше такава, беше нажежена обстановката, че 90-та година на Роженския манастир се сбрахме към 12 000 македонци, толкова народ. Да. И тия бугарите се стреснаха, видяха, че не Солунски в София, Георги Солунски, Мгм. възнамерува бугарите, а тук има организация. Омо Илинден ние бехме тогава. Да. И такова събрание, толкова. И Ахмед, тогава аз кога ходих по обиколка в Благоевград, Йордан Бербатов, той беше секретар на Омо Илинден, вика: Стояне, я виж, що пише от този вестник. Ахмед Дуган, на председател на Движението за права и свободи, нали, турците, Мгм. пише така: искам да се срещна, ако може, с ръководството на Илинден, увестнико и номер. И аз по телефон се обаждам, това е вечерта. Ало, кой е? Викам: господин Дуган. Да. Тук е, викам, председател на Омо Илинден Стоян Георгиев. Писали си така, че искате? Да, вика. Да дойме утре, заповедайте, еди къде си. И отидохме там, аз с Йордан Бербатов, приемни човека. Елате, вика така. И ние не сме регистрирани, Мгм. Мгм. но аз съм уверен, че нас, вика, Конституционен съд не признае. Мгм. Заедно да се борим. И аз на другата неделя в Благоевград правиме координационен съвет, бехме 12 души, се събирахме и докладвам така и така. Йордан Костадинов, той ще беше заместник председател на мене, Мгм. те вика: тия са държавна сигурност, а ние само за това, че не иска, ако бехме отишли заедно, те се избориха. Сега имахме делегати. Омо Илинден, Пиринки имаше народни представители и там на събранието им казахме: ние сме македонци, живеем в България и никой не може да ни сопре. А що направих? Ние загубихме 30 години. Само заради това Йордан не искаше да срещна и така се раздели. Омо Илинден се разцепи. Мгм. Мгм. Да.
я, те момчето знае. Так, Нека ви Аз каже съм сведок. нещо. Я каже как е било. сведок съм. Опишал съм во неговата книга се, што кажува таа вистината. Каже Што как. кажува он. Он сакаше, ама да се скапе сравулито, да повикат папуците, обувките, докато не го сменя него. Се му беше збол тој. Он не е за председател, он не е. Тој да биде, Јордан да биде. И така, се слажи, се тако, подлажа и другите, што тако, и го свали од местото. Председател, Од да. председател. Да. Тоа е Ист- истината. Благодарам. Исто така кажете дека имате врски со на дел од македонските политичари, со МААК, Гането Доровски, Виж, председател знаеме с Мак. Кирил Глигоров. Даже Кажете ми како се одржуваат тие врски, колку време траја и кога сопреа и дали се уште траат? тогава Мак се разпадна, нали? Мгм. Киро Григоров много се интересираше. Да. Много Пандевски академика Мгм. се радваше. Аз кога издадох моята първа книга Македония на С, Да. имаше на МАК председател в Охрид, беше Ристо Коцо, се казваше. Мгм. И Гането Роски вика, настоян и жена му вика, трябва да обезбедите тук отмор 2-13 дена, вика, за наша сметка. И аз там с жена ми бехме и почнах първите такава записи да си правя в моята книга Македония на С. И тя е много хубава. Заглавието дават знамето Македония и споменика на Крушево, нали? Да, На да. борците. Да. Много хубава книжка е. Само, че от нея нямам само един пример, ако имам. Да. Тя от дома ми е дайна. А в Битола има, в Битола, не знам, чух, че починал е Никола Костовски, доктор. Там има 10 000 примерок се издадал. Оттам. Издадал от Македония Браво. за моята книга. Много. И съм много раздал, но сега нямам никакъв, бих ви дал от нея. Да. Врските што ги имавте со господин Глигоров? Григоров много беха добри. Точно как стана това до мен да ме сменят. Бехме на МАК, на конференция там в Скопие и понеже аз им бех казвал, че с Киро Глигоров имам две средби и искаха, с мен ще беха Дамян, тия от Гергавелов, от Гоце Делчев, искаха да идем бас Киро да срещнем, обаче Киро не всекога е свободен, нали? Има делегации и не можехме. И на Патарината нямаме да даваме денер, ние лево даваме не искат. И си кренахме и полиция по нас дойде и викат сега, защо така не сте платили? Викаме, ето даваме, пари не искат. И това не берут, ние викаме, ето бехме по покана. Аз съм председател на Умолина, бехме на Гането разхвърли на събранието. Не веруха, обаче, кой го тегна в моята кола беше, пътувахме. Има в едно списание Епоха с моя снимка, председател на Умолина Стоян Георгиев, интервю. И ги тегна, викат, на полицаите, викат, ето вижте, гледат, че аз съм председател на Умолина. Извините, вика, добър път. Не се извиня, момчета, разбра, че сме македонци. Това е. Да. Много добро. Много добро. А с това, с Киро Глигоров? С Киро Глигоров много пъти, много държеше да нямаме разговори. Разбираш ли, той много се... Да. Вот и тя, Йордан така стана, че първи аз се оттеглих, нали, дадох молба. 2-3 пъти бях дал молба, от Йордан се искаше да е. Викам, за мен не е важно. Кой е приза важно да води напред организацията. Да. И даже видях му стисни ръката си, ти викам преди. И 6 месеца никъде не одах. Обаче след 6 месеца идва Гергавелов. От и кога полицаите не спреха, нали, знаете там, след Патарината на Скопие, този Гергавелов вика,
не погония полицаи и не бяха такива. Вика, ти видиш кой съм аз. Викам, кой си ти, бе? Аз знам кой си ти. А през това време Йордан, кога дойде от Америка, отил да обикалят тук секциите и да ме сменят. Аз знам кой си. След 6 месеца идва на дома, вижда, че ме барат. Дек съм аз толкова, почти всички организации. Те явно знаят, една или две организации са направили всичко, аз съм на сега направил. И Гархвелник и осмените, викам, слабо го познавате Йордан. Йордан остана 14 години председател, 2 години го смени, он е български беше. Димитър... Не, от... Както и да е. Борис Павлов? Павлов, И после пак 10 години и шофер да разцепи се организацията. Да. Аз къде водих сега хората, с такова уважение, в толкова къщи съм ял ляп. Разбираш ли? За това, че бях от затвора, ми дадоха 10 920 лева. Това бяха много пари тогава. Заплатата беше 125 лева. Това съм. Сите пари, имах вече внучета, по 100 лева не им съм дал. Сите на тоя, на оня Слави Македонски от София идваше. Той идва с едни кумитите от Благоевград. Стояне, дай някой лев, аз се от мене. Мои пари са. Ето все. Целият живот ми посветен на Македония. Дедо ми, на майка ми, татко е лежал в еди коле. Осуден 15 години от участвал в Илинденското въстание. От 1903 до 1908 лежи в затвор. А дедо ми, таткото на моя татко, участвал в свободна, като волонтери в войната 12-та година за освободуване на Македония от турците. И при това положение моя род е силно македонски. Браво. И убиват го дедо ми на татко ми. Татко му го убиват 12-та година за Македония. Да, това е. Стоян, кажи ми за твоите предци. Како они се осеќале, каде живееле, како работеле? И аз не знам моите предци како се усетили, но знам дека се од Кукушка околија. Кукуш, да. Егејска Македонија. Егејска Македонија, да. И седнах по тие војни се дошли насам по нашиот крај. Ама, откако се помнам, во нашата куќа не се говорило друго освен за Македонија. И кога собираха, татко ми много пееше песни македонски. И се му викаха от теб ки пати твоя син. Да. Ти ме учил да пеам и аз песни. От тоа ќе пати твојот син. Да. И така, кога аз бех интерниран меѓу бугарите, имаше и некои македонци по некој начин там, по тој рајон, да се отишли. И кога ги прашах дали са македонци или не, они викаха, македонци сме ние, ама сега не можем така да кажем. Да. А и сега, во ово време, веќе знаят дека јас сум македонец и не се крием. Јас не сум се крил и преди, но сега си говорам слободно. Сега слободно. И сега сите кои зборувам викат дека и они се македонци. Добро, тоа. И сите викат дека нас не пишеха македонци. Да. Ама вика тия политики избрешава, вика всичко. И сега јас сакам ние да не се ръководим от политики. Да. Политиките се менят от ден за ден. Да. Но Македония се остава от век до век. Точно. Македония се остава не само от и се вика Македония, ама и запишено в Библията. Да. Не пише на един бугарин, на един македонец. Да. Му се яви савлен сон.
Така дека дори да изчезне цялата история, Библията никога няма да изчезне. Точно. Да. И во нея секогаш ќе читат дека има македонци. Дефинитивно, да. И аз сакам и тук друго да кажем дека мојот син имаше повреда на ръката и трябваше да го закарам во Америка на ликуване. Да. И там ме прашат откаде сум. И таа што проведува вика од Бугарија. Ама тие што прашат каде е таа Бугарија? И аз викам, не им кажувам од Бугарија, кажем дека сум од Македонија. Без да привежат, оние викат, Македонија, Да, и се кланат, значи познават Македонија. абсолютно. А бугарите се измислени народ. Вещешки. И кога човек измисли нещо, това е като изкуството. Да, Той забравя естеството. да. Значи, за това македонците са забравили дека са македонци, защо дозволиха насекъде да ги правят всекакви. Да, И вика политика е. Ние сме си македонци, ама да. така сакам да кажем на сите македонци, къде и да са, не само да не се срамат дека са македонци, а и да не се плашат. Дефинитивно. Дефинитивно. Да се гордеят. Благодарам много. Благодарам на вашият разговор. Се надевам ќе се гледаме за добро Дай Боже. и ви пожелувам све најдобро. Аз саках като македонец най-много да певам македонски песни со революционна тематика. Одлично. И най-верната песня ми беше за Йордан Поп Йорданов, Орцето. Не знам защо така съм го засакал, но го засаках най-много защо он не се жалише за Македония. Да. И кога пеехме песната, се не знам дали аз съм турил нещо от мен, но имаше рецитал. И сакам рецитал да се запише по-рано, отколкото песната, но и песната така запееме. Хайде. И ви благодарам, ако и вие ми придружите. Ако можем. Болен ми лежи, миле поп Йордано. Болен ми лежи, орце поп Йордано. Над глава му стои старата му майка, жални песни пее, сина споменува. Стани, ми стани, миле поп Йордано. Стани, ми стани, миле поп Йордано. Стани да видиш твоите другари, посукаци ода, тебе споменуват. Отпрете. Орце се распна за един народ, за една борба за слобода, дето го даде своя живот за слободата на Македония. Песни погребални пее там гората, кръв изгрява всеки ден зората. Сред тъмници страшни стърчат бесилки, мъченици клети, бедни, богати, учени, прости, ги залагат своите кости зарад свободата. Орце сам не беше, он имаше другари, доблести смели, щом часът удари, атаман Банк литна в небесата. Турци се пущат телото на Орце да мушат, он башета вика, спрете! Орце не мошете, от него се учете, как со кръв се пише. Една епопея дивна, една епопея славна за словото на Македония. Бог да го прости, Орце поп Йордано,
Бог да го прости, миле поп Йордано, за народ се бори, за народ загина, за народ свободен, за Македония. Hvala mnogo. Hvala mnogo. Тая песня пее в затвора и целият затвор започне да вика и да ме части седне Da, за песната. bravo. Mnogo dobro.